Detto qui è autobus sopra, noi questo che non ne vogliamo più fare. Та велика зад, та мале спрати. Куда? Очевидно. Мені це потрібно. Стидам се. Таку я. Лепу поздравлене си скъп. Сега тогава сте здраво видите. То Сухоробърско деявност заема 5-6 общини. Тоа е велике блоке, Содраца, Рибенца, Добропуле, Велике Лаше, Делко, Чевја, Лошки поток, ампак Рибенца е па център. Згодовина е зелу долга, тега да не вам ту превеќе долго везу, ампак ту морем поведат. Кадај се е урадно зечело ту наше Сухоробърство, ка со наше предника, обвртал, именуване Крошне, и со зечеле ми правимо здумат. Здумат за тук, со шле здумат. Вести кадај се е ту урадно зечело? Таузен 429 галета. Ја ин? Кога е било? Кога е тан сричал? Да, кој е? Шо ме и като Лбянче не спрешвал, кога има го кеплит не им придет. Не, отлечат било кепли. Дел Свига Григорија, па ке против Велка Млашчам, там расте изредно квалитетна смрека. И не ја подреш, не долучено. Мислам, че ја оцениш да е квалитетна. Се ја разрежи на долучено должино. Се ручно на коле. На так начин коштиндре се покрива, и ше далше е одвисно од квалитете. Се фришно, скузено тако машино, ки има валер, де туле претре, с машина правмо, да се мал звие, и пол се поточи фришно у таке колаче. Ту се море все во едма дневен рест. И пол се да ту у сенцо сушит, кер че може да не сонце боре спокало, у сенцо се да ту сушит, и пол е ту приправлено за недајно обделаво и изделаво. Јако изумира, не? Дочим ту, лепа ше живо и не огромно изделовалцу, рецимо тамле од крижа сам ка сте шле, тиста хиша, огромно деск има зложана. И се не заедно сте видле на лево. И е изделовалцка изделуе сам таке шпахтуле право. Нехте халунце. Старах цајтах со изделовалцелу лежае. Истрдах лесутне. Се правен таа обрст е стараше предње била електрика со жеви мај дракселне право на ножни погони со все сорте изделовајатне. Ту се главном струже из буков галеса, јаворјев галеса, јевша приде поштев. Например, часах соде, пипе за соде, ту е било все из хрушков галеса. Денес ту практично не гре веќе. Хрушка е била зелуиска, накер не респока. Фејт се обнаша и тук не правиш. Саправам, што се прилагудле ти изделовавца и со порабил у себе, за да се доби. И ту из фришна галеса. Кер кукер е сух, не гре тут, видите, че дърва цајпаш, че е фришен лес, се лажи коле кукер, че е сахуне. Но и кът те доге пошешиш, е поле материал приправлен, не греш го обделаво и изделаво. Те не посоде, да ги карсе се пак 12-20 минут трая, да все тие долаге за едно посудо обдайлаш и не шкода цајта, да вам е се ту сако по себе и кажем, ту ја поублаш, видите подолочен кот, море уставне клепу налегат, с тем да их јест, все тие долаге мецабо злепем, кер се учасах ту најпочелу, кар е било по ен стран пров, не. Со оброче попокал, посуда се ресуила, па с друга предал, не.
Лепа худи лим държи, скъп се стопаш, че пане се свети, Бога не. Половицо, не? И здай из тия точки би правило да га мореш у шестет. Ту се прави да приде шесткат назад на пихо. Ево, енкат, двакат, трикат, четиркат, петкат, шесткат. Е! Ево, леска може бет не всяка добра. Ту може бет сончна лега, не смайо снег привечу погънде на зевита. Ту набирамо по тъг воздувах, мала гора, по всеки до Кочевска руга и може и ту набират. Може бет по везно фришна. И суга се не да елят не. Зато си ме пред скусте пришле о люпу. Не. И ту можеш спрута об да елят, кер кукър е сухо, не гре. Новите и се е не два елят не. Глобоко, тако лезе реже. Вите. Зеба наши предни късо по грунта, дали при помочи, кое сте глух си то именуе? Стебър. Я ще е не слът те бълко. Ампак има люкне. Ту се именуе баба. Дай си баба, дар сте дости, я се веде не. Та е не три, лъхко их е веч, лъхко их е умин, отвисно от калибра, не. Пальце се мисли. Новите ин, ту грезай таку лей препросто на упоги. Кукър се глобоко, зирай, зо ту едно лесно, дай ви те си ту таку и легне ту, точно ту се отколе, ево. И по-лески е друго, зарежеш. Не, само здраво греш. Ту йо, до беседно йо дреш, греш окурбам, по-л показал. Сте им кат су влипа тле, там от кейшо ги влико, от Дребнега до Лайнска, една така ферпца, ко сте ви. Една госпа, прав ту па нам не раптен, казат, ту ми знамо. Като Требне, ту е суха крайна, тле е огромно лайске и не доста плетари, коше, кошаре плете. Ту прав не раптен, казат, ту ми знамо. Сами кояко купави ту от колете, а прав на шалта, ту дай ла Николай. Я си им се ведек не зна бабе, нивчат. Thank you.
хотели са поднесли първи до Азия, пъти из Америка и са их ходили. И са тук, че не било хитро на нас, видите да са, че те та древеса достига велика димензия. А пък... На Фейсбук кое дала? Таку, таку. А, ја, ја, ја. Шо мај плавати, ја. Де, на Фейсе мај, ма? Да. Одлично. Задържавалник и кой е, кой е дост воде и оттам задържива им потем по час и по стопома пушае напред. Сега ни вече тега студега шунка, то как се вето тогава да се... То не ме мали спомня.
Kako?